Аха. Те тук да снимаме. Ето е. Брачеда спи. Я хъркай малко да те чуя. Добре, дано да се е чул. Така, ето. Жената спи. Хъркай ти. Каква накичена. Не, това брачеда беше. Къде се обади? Добре, ето това са моторите. Ей, това е стария динозавър. Това е по-новия бронтозавър. Значи, мотора издържа много добре. Леко му се позакриви спирачката, ама ще се оправи. Така сега чакаме лидери в бранша на офрода да цепат мрака ето казалото този път. Ама нещо взе се не чуят. Така, пак съм аз. Това е лесният участък. Това е кофти участъка. Некак си трябва да ги накарам да минат по кофти участъка. Сега ще помисля по въпроса. Очаквайте включване.